Здравейте, здравейте хора. Ще съм за малко. Готови сме хора. Здравейте, сега ще ви покажем как се правят пиратки от кибрати. Прости клечки. Взимате един лист и 5-6 клечки. Вижте Виктор. И 5-6 клечки взимате такива. Буковин кибрат. Ние всъщност правим състезание кой най-хубавата пиратка ще направи. Кой по-бързо ще направи пиратката и по-хубава. Аз съм Митко Димитров, а пък той е Ради Кръстинов. Слагайте върху 6 клетки на един лист. Сега ще ви покажа, но по-леко само да бъде, да не се изсипи. Ето така. Ако виждате, ето така се сгъва и се сипи ето така. После взимате клечката и я поставяте в средата. Съжалявам, не се вижда. Взимате една клечка, вижте, и слагате така. И аз го показах вечето. Е такава клечка. Трябва да не пуснете от никъде пространство, да не излезе барута. После, ето така трябва да се получи и сега ще ви покажа. Само да го скъня. Ето така трябва да се получи. Ето така. Щете ли? Клечката трябва да бъде така. Моето още не се получи. Имам ли мъжки ръце? Виждате ли този юмрук? Ще го изведете. Ако няма палец нагоре, ще има здрасти. Ако има палец надолу, ще има ужасни, огромни думки. Юмруци. Да знаете, аз съм добро момче, но някой, ако не ме послуша, ще го убия с ръцете си.
Ама да знаете, не дейте да правите тези неща, защото някой ще убие, че много му омръзва. Както на мен сега, дори не искам да правя клип, но показвам ви, братовчетът ми прави над с мен, кой по-бързо ще го направи по-хубаво. Пък той знае, че винаги аз по-хубаво го правя от него. Нали бе? Не. Как не? Кълня се в баща си. Кълня се в баща си. И сега, взимате кибрита, правите така. И аз съм готов. Взимате един кибрит. Виждате как палите от тука. Не от тука. От тука, задължително от тука. Не палете хартията. И сега слагате така кибрита. Слагате тука. Виждате как е. Симате една клечка. И да не запалите от хартията, запалите така. Знаеш ли? Твоето падна, че падна. Съжалявам, че падна, ама ще направим пак. Сега вижте на братовчетът ми как се издига във въздуха. Вижте. Пази! Видяхте ли? Яко ли беше? Ако ви харесва този клип, моля те да го гледате. Сега е моят ред. Един лайк. Сега е моят ред. Видяхте му неговата, сега вижте моята. Яко ли беше? Яко ли? Ако беше,